Първо ти благодаря, че се съгласи на този разговор, защото наистина е важно да се говори за тема като наркотиците, разпространението, зависимост, това, което те причиняват на човешката съдба и на цялото общество въобще, и не говоря само за България, за целия свят. Всички ужасно много говорят за този проблем, а той по никакъв начин не се разрешава. И затова и се опитваме през личните съдби, през личните истории да покажем картината в цялост, в именно искреността, не просто някакви хора отстрани, които говорят, че има такъв проблем. Ясно е, че има и то огромен. Но наистина да влезем през личността, какъвто е и твоя случай, като човек, който колко години? 15 години? 16 години употреба активна, предимно кокаин. Да. Най-вече, но мога да кажа, че съм употребил абсолютно всички видове наркотици, пробвал съм от всичко, но в края съм се спрял на кокаина. Изцяло. Употребата започва като забава, като развлечение, като нещо готино, просто като уикенд, събота, и в същото време тинейджерите, ако трябва да съда по мен лично, така ме завладя, че за да си набавях дозите като тинейджър, започнах и да продавам. Минах и през дилърството на точно същото вещество. Става въпрос за кокаин. Да, той е един затворен кръг. Да, абсолютно. Влизаш в един затворен кръг, който наистина има такъв момент, в който самите наркотици са там и те държат горе, забавно е, весело е, всичко е по-хубаво с тях. Факт. Безспорен, но идва един момент, в който с продължителната употреба, многократната употреба, вече ти се изолираш като личност, като човек, изобщо като човешко същество. Ти просто представяш да съществуваш и стигаш до момент, до който е нужно само ти и пакета до тебе и абсолютно нямаш нужда от нищо реално погледнато около тебе. Забравяш семейство, забравяш родители, забравяш деца, забравяш работа, забравяш абсолютно всичко. Това е единственото нещо, което те интересува. Абсолютно, абсолютно. На колко години беше като започна? Мисля, че бях 7-ми клас или 8-ми клас. Това беше първата съзнателна възраст. Естествено, марихуаната е първото нещо. Да. Логично. Това е малко клиширано, защото марихуаната не е първият наркотик, който ние употребяваме. Винаги е алкохола. Винаги всички започваме с алкохола, после вече минаваме към марихуаната, след това амфетамини като деца, защото естествено тогава нямаше финансовата възможност. Амфети, след това беше пико, така нареченото пико, това е метамфетамина, кристали, доста имена има като цяло, но в края, в който аз съм го употребявал, се казваше пико. Интензивна употреба на пико, от което между другото причинявах на организма, губих по 30 кг на сезон, защото работех като сервитьор на Слънчев бряг и за 4-5 месеца губиш 30-35 кг. Ставах кожа и кокали, пикото, то не ядеш, не спиш, ставаш буквално зомби. И така с времето вече финансовите възможности се увеличиха и преминах към кокаина. Там е бездънна яма. Аз съм един от тези наркомани, на които никога не им свърши кокаина. Има хора, които отиват, крадат, обират родители, залагат неща. При мен не беше така, защото успях да правя някакъв баланс житейски, да поддържам и бизнес, и употреба, което е страхотно трудно нещо. Но в последната една година на тежката ми употреба баланса го нямаше, в смисъл не ставаше. Просто не се получаваше. То взе превенс. Кокаина взе тотален превенс от мене. Не исках да общувам с хора, не исках да се виждам с клиенти. Просто се затваряш, изолираш се. И дори мога да кажа, че стигаш до параноидни състояния. Доста хора познавам, които са били в такова състояние, защото също така съм лежал в рехабилитационен център. Съм бил. Това беше нещо, което ме изкара от там, от кокаина, от употребата, защото докато бях навън, с пари в мен, аз просто не можех да спра употребата. Това нещо контролираше живота ми изцяло.
Пак се връщам към началото, защото ние паралелно ще говорим. Да връщам те към началото, за да по някакъв начин да разберем как, нали, защото някакси стане усетно това пристрастяването към наркотиците. Обаче ти имаш ли спомен за конкретен момент, конкретна причина, дали ще е депресия, дали ще е тъга, дали ще е социална среда, това е също много важно, която по някакъв начин ти отваря този път? Със сигурност, като в тинейджерските години, когато всичко започва, със сигурност е социална среда, отговора и забавление. Може за някой да е депресия, но не съм чул такъв случай до ден днешен. Познавам доста хора в сферата. Забавление. Нека кажем, че е забавление при младите хора. Започва се от забавление, от нещо интересно, нещо яко. В същото време не знаят точно какво им предстои. Защото не всеки в крайна сметка става зависим. Масово хората са пробвали, опитвали наркотици и алкохол. Не всеки става алкохолик. Става се, когато имаш личностни проблеми, просто имаш зависимо поведение. Тогава ти си склонен да станеш зависим към дадена субстанция или каквото и да било друго. Не всеки става, но да, почва от забавление. Със сигурност забавление думата. Виж какъв парадокс, то тръгва от забавление, а то води до абсолютно социопатия. Да. Абсолютен крах. Аз съм благодарен, че аз не съм в такова състояние в момента, защото съм виждал хора покрай мен, които губят животи, губят домове, губят семейства, деца, работа, бизнеси, остават на улицата. Много са малко хората, които наистина успяват да излязат от това дълго забавление, защото е дълго забавлението. И ти не разбираш просто кога, в кой момент от забавление това нещо се превръща в тотален крах за теб самия. Кошмар. Абсолютен кошмар. Абсолютен. Ако трябва да говоря през личностно, през мен самия, да, аз усетих кога имах проблем вече, когато наистина усетих, че съм зависим към даденото нещо. Усетих го, вътрешно в тебе го знаеш. Трудно го признаваш на глас. Признава се в моменти на слабост, моменти, когато си шмъркал примерно цяла седмица без да спреш, да си видял семейство, работа, чисто чувство за вина. Може да го кажеш пред хората около тебе, че имаш проблем и да искаш помощ, но това е нещо фалшиво. Изцяло фалшиво, защото всичките зависими хора, като мен, са страхотни манипулатори. Това не е много силно изразена черта. Със сигурност дозата се увеличава. Дозата се увеличава. Също така и се намаля, между другото, което е много интересно. Почваш с една линия. Почваш с една цигара, почваш с един балон, защото пък ще говорим и за балоните. С това почваш. Ти не почваш с 5 грама на ден. И тогава ти стигаш до 5 грама на ден. Защото те просто самия наркотик, самото действие на наркотик не работи по начин, по който е работил преди. Всичките наркотици, които дават мигновен допамин, от началото малко количество може да ти даде супер огромно количество допамин на теб самия. Обаче това нещо, допаминовите рецептори с времето се затъпяват и искаш повече и повече и повече. И има също така един друг момент, в който никога не можеш да достигнеш до това първоначалното усещане, дето си го изпитал, първоначалните употреби, първите 10, 20, 50, 100 пъти, колкото и да взимаш. Това ниво на еуфория просто не може да бъде достигнато. Да, допамина се изчерпва, това е биологично предпоставено, естествено. Добре, как въздействат различните видове наркотици? Какво е състоянието, до което те водят? Нека започнем с наречения безвреден наркотик марихуаната. Моят личен опит с марихуаната, аз лично съм пушил марихуана страшно много. Може би имам употреба на марихуана 3 години подред, без да пропусна ден. Имаше момент, в който ставах от сутринта и пуших марихуана, като цяло бях изцяло зависим от марихуаната, без да го осъзнавам. Това е било в по-ранните ми години, изцяло неосъзнато е било. Тогава е било забавление под някаква форма. Но скоро се сблъсках с хора, които са зависими от марихуана и си дадох сметка наистина колко сериозен вид наркотик е марихуаната и какъв демидж, какви ще ти нанася на хората и чисто на психическото им състояние. Супер безвреден, забавен на улицата, но в същото време адски подценяван от всички.
един от най-коварните наркотици. Другото нещо, което в момента, както да си говорихме за балоните, прави ми впечатление, че балоните, така наречен райски газ, е страшна епидемия навсякъде, огромна епидемия. Супер много познати мои замениха кокаина, употребата на кокаин по клубове и дискотеки с райския газ. Никога не съм пробвал лично аз, не знам как работи самия наркотик, но е страхотно пристрастяващ. Виждал съм хора в състояния, в ужасяващи състояния, нищожни състояния, молещи за дилъра за поредния флакон балони. Сходно на кокаина, кокаиновите наркомани, хероиновите. Аз лично не мога да направя разлика между двата вида наркотика или трите, или които е било. Това е невероятно, защото една мантра има постоянно, не само у нас, в цял свят, че тук говорим за по-скоро безвредно, че той едва ли не е много по-безвредно от алкохола, защо не легализират всичко това нещо. А това не само ти, и психиатри, с които сме се консултирали сега по броя, всички казват, че най-големият проблем е марихуаната, която до какво води, кажи с две думи, защото това е много интересно. И децата, които ще четат, ще гледат това интервю, да си дадат сметка до какво води. Марихуаната, лично мой опит, благодарение на Бог, аз не съм стигнал до тежки състояния с нея, но съм виждал хора, познати, които са отключили психоза. Буквално, ако мога да го имитирам даден човек, той стои, срещу тебе гледат и му течат лигите. И това е само единственото употреба на марихуана. Това е човек, който не консумира алкохол, не консумира твърди наркотици, консумира лекия наркотик марихуана. Психоза е най-често нещо, до което марихуаната води. Да, това е нищо по-страшно няма това, защото... Загубваш себе си изцяло. Точно така. И после дали мога да се върнеш, като пълноценен човек, вече е доста спорен въпрос. Много е спорен въпрос дали има връщане. Това също с балоните. И това го знаем на учениците, нали, това е масово и вече го виждам, че продължава и при възрастните. Да, между другото, повече при възрастните, при учениците е огромна епидемия, огромна с балоните, а и те се презентират по един маркетингов начин, те са цветни в флакони, забавни, продават ги красиви жени по дискотеките, красиви дами по баровете ги продават. Просто много, много цветно разпространение, много красив е маркетинга на самите балони. И никой не обръща другата гледна точка да види просто какви са щетите, които те нанасят на малото поколение в момента, защото са огромни. Да, то води до една безпомощност. Абсолютно. Да, и Абсолютно. Това е. И от това почти няма връщане. Вече води до депресивни състояния, знаем до всякакви неща може да отключи, някакъв ужас. Що се отнася до химиите също е един въпрос, защото вече ние не можем да ги изброим съвсем новите разновидности на хапчетата, които се правят. Абсолютно, аз също така съм взимал метамфетамин, така нареченото пико, кристали и каквото наименование да му се даде. Там при мен личната ми употреба беше с цел да работя повече, да имам повече енергия, да издържам повече, да спя по-малко. От началото е страхотна формула за успех, уникална, но работи около 2-3 месеца. Оттам нещата се обръщат в тотално обратната полза и ти вече не можеш да работиш, не повече, ти просто не можеш, защото не можеш да станеш теглото. Най-елементарно физически си смазан. Влизаш в тотално депресивни състояния, изцяло си зависим от тази субстанция, за да можеш ти да станеш днес и да излезеш и да тръгнеш или да каквото и да се налага да направиш днес, трябва да си вземеш субстанцията от метамфетамините. Същото е много сходно и с кокаина. От началото е страхотно, всичко е прекрасно, повече енергия, умът ти работи по друг начин, всичко около теб е просто прекрасно. Ти си супер по-продуктивен чисто като индивид и като човек. Но и до момента, в който това всичкото нещо изчезва и то изчезва с гръм и трясък. Да, ето ти историята на пропадането и как просто не можеш да функционираш. Ти абсолютно просто не си човек, ти се отказваш от човешкото, да. Чисто физически, да. За някакво мимолетно и то като спомен от удоволствие, което си живял в началото. Много тъжна работа, наистина. Интересно е много
също тази система на разпространение на наркотиците, за която пак някакви общи приказки се говорят, но никой някакси не говори от първо лице за това как се случва. Ето ти си бил и някаква форма на дилър на наркотици. Как става това разпространение? Защо е толкова лесно? Разпространението в момента към днешна дата в България и в държавата, в която аз живея, за мен е по-лесно да поръчам пакет кокаин или пакет марихуана или каквото и да било, отколкото пица. Става по-бързо. Сигурно става по-бързо, защото последък ми се налага да ям пица, преди не ядех, защото поръчах пакет кокаин. И пицата идва доста по-бавно от кокаина. И това мога ви го гарантирам, че е така. Със сигурност двойно по-бавно. Разпространението е навсякъде. В момента всеки познава даден човек, всеки страхотно лесно е да се докоснеш до каквато и да била субстанция. Просто пречките са... Не, то няма пречки, не са минимални. Що няма пречки според тебе? Това също е много голям въпрос. Това е въпрос, на който лично аз не мога да ти отговоря. Не, мога сигурно само си да предположа. Да. Защото парите, които се изкарват от цялата наркосистема, са прибирани от хора на доста по-високите етажи, стоящи в управление на държави, управление на полиции, управление на служби и така нататък. Дилърите, които са дилъри на улицата, не са хората, които разпространяват масово наркотиците, със сигурност. Качеството на наркотиците, ако лично аз трябва да направя сравнение с държавата, в която живея и тук, сигурно качеството в България на наркотиците е ужасно ниско, отвратително. Не знам, случва ми се да пада на наркотици тук, които просто ти не знаеш какво консумираш реално погледното. Естествено ти плащаш за кокаин, обаче в крайна сметка получаваш... Не е точно това. То няма абсолютно нищо общо с него. Но има един друг момент, който чистотата на самия кокаин вече има такива синтетични вещества и те се научиха просто по такъв начин да ги комбинират, че наистина работи като кокаин, има вкус на кокаин, но не е кокаин. Масово нещата, с които са примесите. Но като цяло качеството на наркотиците в България е пократително ниско и ужасяващо. И хората като е адски по-опасно самите субстанции, които са вътре, защото лично аз съм виждал с очите съм виждал как се делка с нож от стената мазилка и се слага вътре. И се продава. Хапчета, абсолютно всякакъв вид, миша отрова. Да, миша отрова. Лимонто зус съм виждал как се слага в примесите на пакетите. Креатин е често използвано. Но като цяло качеството е страхотно ниско. Аз също съм бил в моментите, в които бях дилър, в годините, в които бях дилър всъщност. Купувах от Холандия, аз също не знам какво е било вътре, купувахме от Холандия специален пример за кокаина, който се бъркаше. Какво е било вътре, не знам, хората го харесваха, какво е имало, никой не знае, но вървеше. Смеси се по половината кокаин, смеси се с половината от въпросната примеса. В България не мисля, че има кокаин с над 25% чистота, реално погледното. Не мисля, не съм срещал. Може и да има някъде, аз съм имал достъп до него. Но 75% вътре са съвсем други неща. Наподобяващи или приличащи на кокаин. Смяташ ли, че има излизане от този затворен кръг? Ето ти си човек, който в крайна сметка се бори да излезе от нещо, което е започнало на майтап, както и при повечето хора, предполагам. Абсолютно. И то не зависи дали човек, както в случай интелигентен, работещ, със семейство и всичко останало, то важи за всички някакси нива от хората, които закъсват по този начин. Ако въобще може да се даде някакъв полезен съвет, какъв би бил твоя? Моя полезен съвет е към хората, които са употребяващи, че единственият начин да се спасят и да излезат от това нещо и да запазят чистота до живота е, те самите трябва да го поискат. Човек не го ли иска сам, вътре, в себе си, колкото и да бъде налагано от външни сили, като родители, семейство, приятели, просто няма да се случи. Човек трябва да го пожелае сам. Трудно е, пътя е ужасен, гадно е, болезнено е,
но си струва. Струва си с всяка една секунда чистота, си заслужава. И това мога да го гарантирам, защото моят живот изцяло се преобърна във всеки един аспект, след като спрях всичките наркотици. Буквално живота ми тръгна в съвсем друга посока, чисто от финансови гледни точки, от семейни, от... Само мога да кажа на хората да не си погубват живота. Единственото. Но е трудно да спреш, със сигурност. Много не спират. Малко спират. Повечето не спират. Повечето не спират. Процента е 95 от хора, дето не спират. Ако и смяташ, че има някаква форма, примерно, защото ние всички имаме деца. Ти също. Можем ли да ги предпазим по някакъв начин? Има ли някакъв начин? По време на употреба не. По време на употреба потребяваш, че е страхотен егоист, който си мисли само единствено за дозата. Деца, жена, майка, баща, това са съвсем странични фактори, които... Непознати хора. Познати, но пакета е по-важен от тях. Колкото егоистично и грозно да звучи, това е истината. За съжаление. Но няма начин да предотвратим, колкото и да говориш предварително, преди да са посегнали, да не дава Господ, разбира се. Преди да са посегнали, защото за съжаление се посега в много ранна детска възраст. Всички посегаме. Това е най-големия проблем за мен. Тогава в тази възраст никой не чува родители, никой не чува какво му се казва. Ако мога да предупредиш възрастен човек, но тинейджър е много трудно да се предупреди за мен. Но бих казал просто да не си погубват живота, защото живота е прекрасен и наистина ще си погубват живота. И доста от тях няма да се върнат оттам, от този път. Пак казваме, повечето няма да се върнат. Доста е стръмен пътя и наистина боли по него. Последно. От твоя, примерно, клас, когато започваше, колко души ползвахте наркотици? Или въобще в училището, което си учил? Масово. При мен беше масово. Аз съм роден 93-та година. В гимназията вече бил от 2000-та година някъде, 2005-та година, може би. Масово се ползваха наркотици. Масово. И това, мога да кажа, е, хората, които имам контакт до ден днешен с тях, те продължават. Хората, които се знаеш, че тогава отпоряват марихуана, тогава беше естествено като тинейджър, марихуаната беше наркотик, който се ползваше, и алкохол, употребяват и към днешна дата все още. Има починали хора от тях, от мои съученици, от наркотици. Има хора, които живеят на улицата. Наскоро даже ми излезе във Фейсбук един приятел, Стивън, в Англия, където живее на улицата. Финансовата драма е ужасна. Аз пак казвам, че аз успях някакси да балансирам нещата, поне да са около нулата при мен. Поне да държа около нулата. Успях да се запазя бизнеса по време на употреба. Финансовата драма за хората, които виждам в употреба, в брутална употреба, в която бях аз, денонощна, отиват се на кражби, отиват се на залагане на семейни неща, злата от вкъщи се изнасят, телевизори, а особено като се комбинира с хазарт, а в България е доста модерно, тогава става страхотно просто. Комбинацията става пагубна. Комбинацията е пагубна. Хазарта е далеч не по-малък опият и зависимо нещо от кокаина. Те са много тесно свързани. Буквално има една комбинация, една гадна комбинация, линията и машинката, или линията и телефона, вече още по-добра комбинация. Заставаш от дома, линията, чинията и телефона. Там вече отиват часове, дни. Това е крайният момент, кокаината там води. Това е кокаиновата зависимост. Почва навън по баровете, за забавление и отиваш в една тъмна стая накрая. Така свършва и това е всъщност, да си кажем, това води и вече до затвор в много от случаите, защото стигаш до тежки престъпления, изключителни болести физически и психически. Психически също така, да. Тежки увреждания. В момента, в който ми зададеш най-гнусната ситуация, много е трудно да ти опиша една. Мога да ти опиша стотици, но не една. Просто няма най-гнусна ситуация.
Има супер много гнусни ситуации. Бих ти го казал по този начин. На третия ден всичко става гнусно. Връзки, секс, сексуални отношения, хазарт, всичко е гнусно. На третия ден. Но конкретна ситуация да фана и да... Не. Всичко е гнусно. И антихигиеничното, и цялостното, и Има и влизането. такъв момент, да, има и такъв момент, който теб кожата почва просто да ти мириш, че ти отделят токсини през кожата, защото черния дроб не може да се справи елементарно с токсина, който приемаш. И ти миришиш, ти излизаш, влизаш, къпеш се и след 10 минути ти пак миришиш, защото кожата ти отделя токсини. Не знае ни от какво. В много случаи не знае ни от какво токсини. Части кокаин, части... Друго, за което си говорим. Друго. И мишта отрова. Пример за твой клиент в дилърския период, за някаква ситуация? Да, клиенти... Най-страшните клиенти са жените. Не страшни, най-грозно е да видиш една жена, която е безпомощна за дозата. Там се стига до много голями крайности, включително всички се досещат за какви става въпрос. Сексуални, няма да, как. сексуални. Много е грозно да видиш жена зависима за дозата. В момента, в който ти не дигнеш телефона, идвали са хора, са ми чукали на вратата, докато спа в 4 сутринта. Те те издирват. Те не могат. Те им е свършил и те искат да го вземат. И са готови на всичко, за да го вземат. Абсолютно на всичко, да. Абсолютно всичко.